Здравейте, прекрасни хора! Много е интересна темата ни днес. Сигурно ти се е случвало да се почувстваш истински предаден от близък човек, да се почувстваш истински предаден от човек, на който си вярвал, на който си разчитал и на който си имал доверие и си чувствал, че така можеш да разчиташ на неговата подкрепа. И е много болезнено, нали? Случвало се е на всеки от нас. Неминуемо, общувайки с хората около себе си, неминуемо се стига до такива неща. Само че тези неща, само че това предателство, то не идва просто така изведнъж. То винаги има своята предистория. Само трябва да имаме очи да я наблюдаваме. Само трябва да имаме очи, за да я откриваме. Миналата седмица в студиото ни в Пловдив едно от моите прекрасни момичета дойде супер разстроена и супер така разтревожена и буквално смачкана от човек, при който е отишла да потърси малко помощ. Човек, който е психолог, човек, който би трябвало да помага на хората, и онова, което ми каза тя, е, че първото нещо, с което е започнал техният разговор, е бил предишният клиент, или не знам точно как се нарича, може би клиент или пациент, който си е тръгнал преди нея. Психологът си е позволил да и каже пред нея диагнозата на предишния пациент, да разкаже за неговите проблеми пред нея, и тя веднага си е спомнила нещо, за което сме си говорили в студиото, че ако един човек говори зад гърба на другите, независимо дали става въпрос на някакъв вид специалист, на който се доверяваш, или близък приятел, на който се доверяваш, при всички случаи това, което е общото между тях, е това, че ти им гласуваш своето доверие под една или друга форма. Дали това е специалист, на който имаш доверие, или това е близък приятел, чието приятелство най-вероятно сте изграждали във времето, този човек винаги има някаква предистория, преди той да те предаде. Обикновено тези симптоми са точно тези, които това момиче от студиото ни в Пловдив ми разказа миналата седмица. Никога предателството не започва само по себе си. Когато един човек започне да говори зад гърба на другите пред теб, това е най-сигурната индикация, че рано или късно същото ще се случи на теб. Точно това си е помислило и момичето, за което ти разказвам в момента, когато е видял този специалист да разказва за предишния пациент, за неговата диагноза, за неговите проблеми и дори да си позволява да обяснява, че е излекувал половината Пловдив. Много е забавно, нали? Но всъщност това, което си е помислило нашето момиче, е абсолютно това, което е щяло да стане. Ако тази жена си позволява да говори за предишния си пациент пред мен, то в момента, в който аз си тръгна и дойде следващия пациент, то тя ще говори на него за мен. Ето това е нещо много важно, което трябва да уточним. Ако един човек говори зад гърба на своите приятели или познати пред теб, никога не се съмнявай, че той ще прави същото и за твоя гръб. Защото това е модел на поведение. И то е модел на поведение не за друго, а защото човека, който говори зад гърба на другите, това е човек, който има комплекси. Това е човек, който е неуверен в себе си. И той има нужда посредством другите, посредством това да оплюе някого, да може да се повдигне на едно стъпало по-нагоре. Ето това е етимологията на говоренето зад гърба на хората. Хората, които говорят зад гърба на другите, особено ако не са били попитани, това са хора, които имат нужда да повдигнат своето собствено самочувствие и да облегчат своите собствени комплекси. Никога не се съмнявай, че когато някой пред теб говори зад гърба на другите, особено ако това са негови близки приятели, хора, които са му се доверили, хора, които са му се разкрили, хора, които са му разказали съкровени неща за себе си,
Ако той това го разкаже на теб, не се съмнявай, че той ще постъпи по абсолютно същия начин и с теб, когато ти не си до него, когато той е за твоя гръб. Много интересен този процес, нали? Това е валидно във всички сфери на нещата, през които преминаваш. И в работата, и в взаимоотношенията с приятелите, и в взаимоотношенията с най-близките хора, и дори само с познатите. На мен ми се случва много пъти, когато някой колега дойде в студиото и поиска да преподава. Аз определено така поставям много сериозна цедка, защото за мен е много важно хората, които преподават йога, да имат много стабилна ценностна система, много стабилен фундамент и първо много здраво да са стъпили на земята. Много често хората, които преподават йога, си мислят, че да преподаваш йога е да можеш да покажеш как човек да си стои на главата, но всъщност е точно обратното. Всъщност умението да си стъпил здраво на краката си, да си стъпил здраво на земята, ето това е истинското умение да преподаваш и на другите. Много често, когато някой идва за да преподава, и аз винаги лично се срещам с човека и винаги правя първоначален разговор, а и не само един, много често ми се е случвало тези хора да идват и да ми говорят против предишните места, където те са преподавали, против студията, против колегите, които са там. Никога не взимам такива хора при мен, защото знам, че един ден този човек, когато си тръгне по някаква причина, той ще направи абсолютно същото. И това, което мога да ти кажа много искрено. Хора, пазете приятелите си. Пазете всички, с които общувате. Пазете всичко това, което те ви разказват. Пазете тяхното достоинство. Пазете тяхното самочувствие, пазете тяхното лице, пазете приятелството с тези хора. Не си позволявайте просто така, само защото знаете някакви неща. Много често такива хора, които са с ниско самочувствие, дори когато нямат причини, нямат какво да коментират, само защото имат нужда да повдигнат своето собствено самочувствие, стъпвайки върху потъпкването на чуждото, дори понякога, и това много често също се случва, да си измислят някакви неща, само и само за да има с какво да свалят другия човек от пиедестала, за да повдигнат себе си на по-високо стъпало. Така че бягай надалече от такива хора. Чуеш ли някой, който говори зад гърба на друг човек? Независимо дали го познава или не. Бягай надалече, защото един ден той ще направи абсолютно същото с теб и можеш да си спестиш толкова много разочарования само с това простичко знание. Много е интересен този феномен и много често се случва при нас в България, като че ли ние сме твърде неуверени в себе си хора и като че ли твърде много имаме нужда да стъпваме на чужди авторитети, за да можем да повдигаме себе си. Обаче, ако наистина държиш на един човек в живота ти, ако наистина държиш на едно приятелство, ако наистина държиш на твой работодател, ако наистина държиш на човека, който е работил за теб, не дей да си позволяваш да казваш неща зад гърба му, които не би могъл да кажеш пред него. И никога не си позволявай да го коментираш зад гърба му. Много ключов фундамент. Всеки път, когато ти говориш зад гърба на другия човек, когато го обсъждаш, когато го критикуваш под някаква форма, ти влизаш в тази нискочастотна вибрационна среда. Разказвайки за неговите проблеми, разказвайки за това как той е постъпил, ти всъщност самия влизаш в тази нискочастотна вибрационна частота. Както има една много хубава приказка, не обсъждайте хора, обсъждайте идеи. Толкова фундаментално забавление това в България, да обсъждаме хората около нас, да ги обсъждаме, да ги критикуваме,
понякога да злословим, да изваждаме неща, които те са споделили, понякога да изваждаме неща, които не са споделили, само и само, щото да бъдем интересни на някого или само и само, щото да се харесаме на някого. Много често така завързваме взаимоотношения. Обединени срещу някого, обединени срещу този някого, ние се чувстваме много силни. Обаче никой никога не е в обувките на другия човек. И това е най-силният индикатор. Ако някой говори зад гърба на другите, бягай далече от този човек. Това е много, много важен тест. Това е нещо, което аз изключително силно наблюдавам. И след това, когато следя развоя на събитията, защото винаги ми е интересно как се случват нещата, виждам, че следващия човек, на който е отишъл да говори, после на следващия, раздялата идва по същия начин. А всъщност, знаеш ли какво е най-интересното? Когато някой дойде и ти говори против друг и ти разкаже как някой друг се отнесъл зле към него, например, този човек говори за отношението, което той самия е провокирал в другия. Много често, когато ти отидеш и се запознаеш с другия човек и по някакъв начин съдбата те срещне с него, виждаш, че този човек всъщност е супер приятен, супер симпатичен, а онзи човек първият ти говори за отношението, което той самия е провокирал в другия. Така че всеки път, когато някой ти говори против някой друг, той всъщност винаги говори единствено и само против себе си. Първо, никога не взимай на доверие, когато някой ти каже нещо, защото това е неговото отношение с този човек, това е неговия респект към този човек, това е неговото светоусещане към този човек, това е онова, което той е извадил от този човек. Затова аз съм човек, който винаги обича и държи лично да изгражда мнението си за хората. Никога, ама никога, когато някой дойде и ми разкаже някаква история за някого, никога това не го взимам като чиста монета. Напротив, винаги си слагам едно на ум за човека, който ми е разказал. Винаги знам, че има нещо гнило и нещо, което не е наред в човека, който ми е разказал. И много често се оказвам права, защото когато се запозная с третия човек, с третото лице, всъщност виждам в него едни съвсем други черти. В крайна сметка, всеки ни показва онази своя страна, която ние сме заслужили да видим в него. Така че това винаги трябва да е много силна индикация, много силно да светка лампичката, когато чуеш, че някой се оплаква от някого, когато чуеш, че някой злослови против някого, когато го обсъжда, когато го коментира. Дори да е непознат човек, още повече ако той никога не го е виждал и никога не го познава. Но ако това е близък приятел на този човек, бягай много надалеч. Там нещата никак не са окей. Така ще си спестиш изключително много разочарования. Дори в момента да не реагираш, винаги си сложи едно на ум, винаги накара една лампичка да светне в теб, и започни да внимаваш, започни да наблюдаваш този човек, защото всеки път, когато някой ти говори против някого, той всъщност говори единствено и само против себе си. И винаги времето оправдава това. Това е, което исках да ти кажа днес. Полагай мънички грижи, прави мънички стъпчици всеки ден, така че да накараш слънцето да заблести в твоите мисли на първо място. Да заблести в твоите емоции, в начина по който се чувстваш. Дори навън да няма слънце. Знай, че то е някъде над облаците. И то съществува. И някъде там над облаците разпръсква своите лъчи от светлина и енергия. Така че винаги вярвай, че слънцето винаги е там. Дори ти в момента да не го виждаш. Винаги вярвай, че доброто е винаги там, дори понякога да не го виждаш. Ето такъв да е денят ти. Слънчев, изпълнен с добри хора, с добри мисли, с добри преживявания и с добро начало. Меден, дъгичен и вълшебен ден, защото животът ни
става все по-прекрасен със всеки следващ ден. До скоро!